като на 20 септември 1985 година в Пловдив по повод 100 години от обединяването на Източна Румелия и Княжество България е открит този паметник. Дело е на професор Величко Минеков, скулпторът, който ни е напусна тази година и който е баща на професор Велислав Минеков. В момента той е служебен министър на културата. За спомените на един син, за делото на неговия баща, разказват сега Василена Гръбчева и операторът Таси Асенов. Детски спомени. Тук беше много добро място за игра. Имаше всичко. Имаше глина, имаше гипс, имаше пирони, имаше чукове, тесли, прескалки. И махалата беше добра. Тук свършваше София с това тире. Беше много отдалечено, идвахме пеша. Даже дядо ни се чудеше как е възможно в края на София да имаме тире, за разлика от всички други негови колеги, които имат в център. Но местото беше много хубаво. Играехме на криеница в Царевица. Тук след Царевицата продължаваха пасищата с говеда и с кравите и с овцете. Хубаво беше. Искам да ви кажа, че тук беше първата моя творба, която е вид абстрактно творчество. Бях наказан тук, затворен в ателието. Намерих една каса с пирони и тесла. И навсякъде всичко, което беше дървено, почнах да кува пирони. Много хубаво се получи, особено по стълбите. Всъщност в това ателие той създава и паметникът на Съединението, който се намира в Пловдив, нали така? Да, но в началото само като първи проекти. Първо като скица, като рисунка, след това вече започна да качва проектите в размер. И последно паметника се работеше в едно хале и имахме скелето, всичко възможно. Паметника беше увеличен, работеше се предимно с гипс. Отдолу бяхме двама-трима, заедно с негови студенти, които бъркахме гипси с макарите, подавахме кофите нагоре. От време на време ни се караше. Но всичко до това нещо е направено с ръце, колкото да ви е странно. Отгоре до долу целият паметник е следа от ръка, човешка ръка, и това е неговата ръка. Крилата бяха една от основите на идеята и тази майка, която е понесла венеца. Това е всъщност вече образуваната истинска държава, но и страданието за това, което нямаме, тъй като все още държавата не е била обединена. Той много се интересуваше от история. Тук е пълно с историческа литература. Четеше и знаеше много и когато го работеше, се вълнуваше от сърце. Имаше проблеми с паметника къде да бъде поставен в Пловдив. Първоначалната идея беше да бъде в средата на пешеходния мост, но тогава някои инженери казаха, че моста няма да издържи, има опасности от водата, която се движи в Марица, и след това го преместиха на този площад, което е сега. Общо взето с него нямаме пропусната година да не сме били на площада. В денят на откриването на паметника, тогава е било 20 септември, нали така? Какво си спомняте, каква емоция имахте тогава? Много народ имаш. Това все пак беше събитие. Имаше военна музика. Впечатляващо беше. С баща ми закъсняхме, първо едва ни пуснаха. Нямаше кой да му повярва, че някакъв такъв човек е направил това нещо. И беше всичко много тържествено. След това всичките тези комитети се събраха някъде, за да празнуват на нещо като банкет. Баща ми го забравихме и ние си тръгнахме. Интересно беше обаче, че като стигнахме до тунела, Траянови врата, ни спряха милиционерите. Им бяха се обадили по радиотелефона автора веднага да се връща, защото е бил забравен. И беше все пак добре, беше по някакъв начин уважен. Много странно, че тогава в вестниците, а това и сега, излизаха съобщения за паметника, но без автора. Има паметник, автор няма. И така се е случило често. Така беше и с фигурата на гарата, така беше и с уловете пред съдебната палата, така беше и с Пару в Добрич. Той е оставил толкова в монументалното изкуство, колкото никой друг. Това го казвам с гордост. Изобщо обемът на това творчество е трудно сравним. Разочарование от откраднати негови работи. Много нещо се украде. В Пловдив, в София, пред стадиона откраднаха дискохвъргача,
зад стадиона неговия бегач. Това му е първата работа. В Пазарджик откраднаха една работа, в Пловдив няколко. Изобщо имаше и тъжни моменти. Грехота да откраднеш такова нещо, за да го претопиш. Грехота е, но няма разбиране и няма добра оценка. Надявам се пловдивчани да се грижат за паметника, да го наглеждат по отношение на неговата цялост. В момента е в много добро състояние и се надявам да престанат с тези кражби на фигури навсякъде в страната. Ужасно е това, което се случва. Много нещо изчезна в последния период. Дай Боже вече да сме други. Надявам се, че сме.